И така, здравейте всички! Радвам се да бъда сред вас, макар и малко отдалечено, тъй като съм леко с щупен крак и се лекувам. Но днеска съм ви приготвил една интересна тема. Темата за блокчейн технологиите, която ще разгърна с малко практика и ще поговорим за истинското предназначение на тези блокчейн технологии, преди да са след като сега с громоляса криптопазара. А истинското предназначение на тези технологии не е за криптовалути, а е за децентрализирани системи. Надявам се, че вече виждате и презентацията. Виждате ли я? Така, ще говоря за блокчейн технологии и децентрализирани системи и всъщност как те променят нашия живот. Какво представлява блокчейна, как това влияе на бизнеса и какво предстои нататък, след като общо взето се провалиха тая измамна система с ICO-тата в стил аз имам идея, дай пари, па ще видим какво правим, защото така работеше до преди една година. За мен няма много да говоря, вие си ме познавате, занимавам се с програмиране и с обучение на софтуерни инженери. В основата съм на три огромни големи инициативи за българското образование за технологии, програмиране и дигитални умения. Почнах от Националната академия по разработка на софтуер, преди това от университетите, разбира се, там технически, софийски, НБУ и така нататък. Минах през Телерик академията, където бях там основният двигател, основател и така нататък, за да стигна до Софтуни, което в момента е най-голямата образователна инициатива в IT сектора. И която сега предстои да се разрасне по целия свят и да стане мултимилиардна така компания. И така, в блокчейн сферата се занимавам и съм много горд с това, че съм адвайзър в LogTrip проекта, който вдигна на ICO 10 000 етера, около 10 милиона и с тези пари разработи една от първите в света децентрализирана букинг платформа за хотели, т.е. можеш с 20-30% по-ниска цена да пътуваш по целия свят на хотел. И това е реалност в днешна дата, не е обещание. След това се занимавах, може би, почти една година с тази Academy School of Blockchain, които сега се наричат Kingsland. Те вдигнаха много пари и започнаха да правят по света обучение за блокчейн. Аз им събрах екип и този екип в момента се развива, но аз се оттеглих оттам. И сега съм адвайзър в N на брой крипто стартапи. Но лека по лека поем своя път по разрастването на софтуера в чужбина и по-малко в блокчейн индустрията, защото смятам, че софтуни може да даде хляб и добър живот и професия на милиони хора по света, не просто на стотици хиляди и десетки хиляди, зависи как ги броим, тук в България. И така, малко за блокчейна. Блокчейна е технология за разпределен тефтер, аз така му викам. Тефтер, който е дублиран на много машини. Например, в Ethereum мрежата имаме и 30 000 машини, които са по целия свят, които са на тези миньори и те си говорят в peer-to-peer мрежа. Тая peer-to-peer мрежа поддържа този разпределен тефтер и се грижи промените в този тефтер да стават по начин, по който нито може да се загубят някакви данни, нито може някакви данни да се щупят. Това става чрез поддръжка на история от промени, т.е. нямаме изтриване, имаме само добавяне. И какво добавяме? Нодовете или участниците в тази система се разбират помежду си чрез консенсус. Значи има едни консенсус протоколи, които са доста сложни, в които участва и те наречените миньори, които там копаят, кой ще напише следващия блок и ще получи наградата за него, ще изкопае следващия биткоин или следващия етер, или там 12,5 биткоини и така нататък. Но цялата система е децентрализирана. Да не се бърка с разпределена и с дистрибутирана. Децентрализирана означава, че няма собственик, означава, че е динамична и че всеки може да се включи по всяко време и може да излезе. Т.е. тя е и permissionless, което означава, че ако сега има 30 000 нода и примерно 20 000 от тях изчезнат, системата продължава да работи и никой потребител няма да разбере и няма да почувства проблема. Проблем няма да има. Консенсусът продължава, системата работи и така нататък.
Първата такава система, разбира се, е биткоин мрежата на Сатоши Накамото, ако въобще е имало такъв човек, или на групата, която се представя под това, под този псевдоним. И тя е направена с цел виртуална валута. Разпределя, да държи един тефтер с наличности, кой акаунт, колко пари има и да позволява трансфери между тези наличности. Тази система е измислена, е базирана на компютърната криптография, по-точно на цифрови подписи, елиптични криви и хешове, криптографски секюр хешове. И въз основа на нея възниква концепцията блокчейн. Блокчейн е един непроменим, append-only разпределен тефтер, да не се бърка с база данни, който е копиран на десетки хиляди компютри по света едновременно, които имат файда да го поддържат и разпространяват, защото се възнаграждават чрез това миньорство. Т.е. системата създава нови виртуални пари, създава една криптоикономика, тези пари после се търгуват на борсата за реални и тези пари се раздават на миньорите, които поддържат тая система, на тези копачи, а пък тези копачи, понеже са много, гарантира, че тази система не може лесно да бъде щупена, прецакана, завладяна и така нататък, и така нататък. Сега, нямам време да говоря за Proof of Work, Proof of Stake и всичките там консенсус алгоритми, които поддържат тази инфраструктура. По-скоро ще говоря за приложението и ще ви дам и да я пипнете. Блокчейна, като термин, идва от концепцията Chain of Blocks. Значи имаме свързан списък от блокове. Всеки един блок съдържа някакви хешове, съдържа списък от транзакции и тези транзакции съдържат някакви данни. Например, Пешо плаща на Гошо 2 биткоина. Гошо плаща на Киро 0,5 биткоина. Или Пешо извиква ето този метод на ето този смарт контракт, т.е. програма в блокчейна и подава ето тези входни данни, получава ето тези изходни резултати. Така че блокчейна е нещо, което представлява практически един свързан списък. Той почва от блок 0. Ето в момента това е последния блок, който е излязъл преди 19 секунди. 6 милиона и 700 хиляди и не знам си кой. В случая в Ethereum мрежата. В този блок има 34 транзакции и някакви други неща се случват. Има някакви цифрови подписи, някакви хешове и така нататък. И ето, например, една транзакция. Ето този човечец, който и да е той, то не се знае кой, защото няма identity. Собственика на ето този акаунт, представете се го се едно, това е банкова сметка с IBAN, прехвърля на собственика на ето този акаунт 1,9 етера, демек $230 към днешния курс. Друг пример в Ethereum мрежата, ето този извиквач, ето този потребител, извиква ето този контракт, и въз основа на този контракт се прехвърлят някакви токени. Това е, този контракт е програма. Тоест ние изпращаме нещо на една програма. Ето го и source кода. Това е някакъв, както се вижда, токен контракт. Тоест това е програма върху Ethereum мрежата, която реализира логиката на криптовалутата, наречена Electronic Energy Coin. Каквото и да е това, абсолютно случайно го получих. Предполагам, че тече някакво ICO в момента и някакви хора инвестират и си купуват, дават етери и си купуват токени. Просто иска да ви покажа едно малко примерче. И сега да продължа нататък. Смарт контракти. Смарт контракти представляват логика върху чейна. Какво означава това? Това е една програма, source code. И този source code, представете си един JavaScript файл. Само че се пише на един друг език. Този source code е прекопиран на тия 30 000 машини. Когато някой извика функция на този source code, поемат са входните данни, извършваш на някакво изчисление и се променя състоянието, т.е. те са stateful, тия смарт контракти, имат си данни, които стоят в чейна. Например, това, че Пешо има 20 lock токена, стои в смарт контракта на lock токените. И те се програмират на Solidity, което е един от езиците, който работи върху Ethereum мрежата и работи върху те наречената Ethereum виртуална машина. Нали? Както имаме Java виртуална машина, така имаме и Ethereum виртуална машина, имаме си идеи, имаме си дебъгер и така нататък, но това е вече за по-напред. Нали? Ето още един пример за смарт контракт.
Този смарт контракт в случая представлява мултисигничър wallet, което означава, че наливаме примерно 100 лева в една сметка и докато трима човека не се подпишат, тия пари не могат да се изхарчат. Нарича се още скрол, нали, в нормалното, извън криптосвета. И тук имаме разни, имаме source кода, както виждате. И ето тук са транзакциите, които се извършват, някакви хора плащат и някакви трансфери се случват благодарение на този смарт контракт. Това е смарт контракта на Aragon, който в момента има наличност по неговата сметка 28 милиона долара. Някакви, в етери. Така, това иска да ви разкажа относно смарт контракти и ончейн логиката. Следващото нещо, което трябва да споменем, когато говорим за блокчейн, са криптопортфейлите. Значи криптопортфейлите представляват някакъв софтуер или хардуер или комбинация от тях, които пазят private key-овете за достъп до вашите блокчейн адреси. Тоест, ако аз контролирам даден адрес, например, ето този адрес. Ако този адрес е моя собственост, аз трябва да имам private key за него. Значи, имаме един private key, който е едно 256 битово число. От него може да получим public key, защото го сме с криптография с елиптични криви. И от този публичен ключ може да получим този блокчейн адрес. Този, който знае този ключ отдолу, private key, знаете какво е private key, като парола, само че по-дълго, той може да контролира пари, контракти, взаимоотношения в мрежата, токени и така нататък. И така. В един wallet може да имаме много криптовалути. Защо? Ами защото с един private key могат да се управляват блокчейн адреси в различни мрежи. Например, в мрежата на Bitcoin, в мрежата на Ethereum, в мрежата на Cardano и така нататък. И така нататък. И така нататък. Wallet-ите или инструментите, които държат private key и могат да пращат транзакции, да получават пари и така нататък. Тоест, те са нещо като вашия ап за електронно банкиране. Ако сравним с нормалните банки и електронното банкиране, то в нормалните банки имаме IBAN. Това е вашия номер, нали, на банкова сметка. В блокчейна имаме един и такъв адрес. Това е вашия IBAN. Банката, например, взимаме някаква примерно пощенска банка, тя е аналогична на, да кажем, биткоин мрежата. Само че биткоин мрежата е децентрализирана, а пощенска банка си има управители, може да фалира, може да, нали, някой управлява и може да нещо да направи. За добро или за лошо. Тоест може да предпази потребителите от измами, но може и да ги вкара в измама, както стана с корпоративна търговска банка, знаете. Така че има и плюсове и минуси. Имаме софтуерни wallet-и. Значи, но това е, например, някакъв ап сте инсталирали върху вашия мобилен телефон, с който вие си достъпвате вашите IBAN сметки. Нали така? Ползвали сте сигурно. Има го и веб-базиран. Има хардуерни wallet-и, има и онлайн wallet-и. Тоест, отиваме на online.няквасибанка.bg, влизаме с юзера и паролата, евентуално с някаква многофакторна автентикация, чрез SMS потвърждаваме или пък чрез някакъв генератор на кодове, хардуерен, и влизаме. Като влезем, ние можем да правим нареждания. Значи, по същия начин в wallet-а, като влезете, може да правите нареждания. И сега, понеже искам до тук да запомните и да така нещо да ви остане от този семинар, аз ви предлагам малко практика. Практиката е, надяваме се, че имате телефони и интернет в залата. Значи може да го правите на телефон, може да го правите на таблет, може да го правите и на нормален лаптоп. Практиката е да си инсталирате един wallet, който се нарича Jax Wallet. Отивате в App Store. Нали? Имате ли желание? Нищо не чувам от залата. Никаква обратна връзка. Чува ли ма някой ме? Така, отивате и инсталирате Jax Wallet. И той е Jax Wallet от App Store. Чува се, а? Да. Супер. Така, или го теглите десктоп. Така, инсталирате този Jax Wallet, не е опасен. Той ще защо точно този? По никакъв начин не ги познавам тия хора, не съм свързан с тях, не съм им търговски агент. Единствената причина да ползвам той wallet, а не някой от другите 400 налични на пазара, е, че той поддържа Ethereum Testnet. Тоест, ние може тук да работим с виртуални пари. С пари, които ще ги получим, ще си плащаме един на друг и така нататък.
Само, че те не струват нищо. Разбирате ли? Все едно имаме тестова мрежа, тестова система, все едно имаме тестова банка. Така, правите си wallet в JAX и избирате Ethereum Test, ETH-та. И първият е няколко, които си постнат в Slido. Знаете ли какво е Slido? Значи отваряте Slido, показвам, надявам се, че ще излезе. И пишете тук на Ков и влизате. Това може и от телефона, разбира се. Те, тук може да задавате въпроси и аз ще ги виждам. Нали така? Тези от вас, които си вкарат Ethereum адреса, примерно ето този, аз ще им пратя някакви тестови етери. Сващате ли? Добре, стартираме упражнението. Значи, ще ви покажа им, а аз моя JAX, ето го моя JAX, само че моя е десктоп базиран. Те между другото са го писали на JavaScript и върви на всички платформи. Значи това се нарича wallet. Не ми искаше парола, което е странно, но представете си, че това е електронното банкиране. Аз мога да имам биткоини, както се вижда имам 0 реални биткоини в този wallet, мога да имам етери някакви, които са 0, мога да имам тестови етери, които са много повече от 0, както ще видите. Имам 51 тестови етера, от които ще ви пращам. Така. Моя wallet държи един или няколко адреса, обикновено са няколко, и ги така агрегира. Обикновено така става. Я да видим, някой успя ли да прати? Никой не. Какво става в залата, бе? Някой успя ли да инсталира? Ето, връщам малко слайдовете. Значи, отивате в App Store и инсталирате JAX Wallet и влизате в Testnet. В някакъв момент ще ви даде един адрес. Нещо като ето това. Адрес. Така. Сега, каква е целта? Целта е да бутнете блокчейн, защото да го направим малко по-приятно за вас. Защото много хора са чували, ма никой от вас, т.е. някои от вас не са имали никога криптовалута, нали? Не са виждали какво е все пак това нещо, нали? Чували са, слушали са, ама то дед се вика, и аз съм слушал за Антарктида, ама не съм ходил там, нали? Гледал съм снимки. По същия начин друго е да отида наистина. Там. Отварям следото, за да видя какво стана. Аха! Има някакви хора, които пратиха адреси. Супер! Ето на тоя втория. В момента му пращам 0.1340, за да знам в колко часа. Етера. Аре бе, чакам сент. Той тапак е малко бавен, не мога да ви обясня защо. Но така работи. Така, на втория пращам веднага. Така. Отиваме тук, 0 точка, айде някакво число. Пращам по нулички, защото ако пратя по 2-3 етера на всеки, може и да не стигнат. Но да си имате някакво количество. Етера може да се дели на много парчета, т.е. не е като примерно стотинката до 20, до 1 стотинка и по-надолу не може. Айде тук ще пратя, опа, само че 0 точка. Може да се дели до 18 цифри след запетаята. Т.е. мога да пратя 0.12001. Нали, примерно. Ари бе, confirm. Така. И това нещо какво прави? В крайна сметка това нещо прави транзакция в чейна. Виждате ли? Това е една транзакция, която още не е обработена. Вижте, не е включена в блок. И копачите до няколко секунди ще я включат в блок. Защо? Защото в Ethereum мрежата между на всеки 10, между 10 и 20 секунди излиза следващия нов блок. Я да пробваме това. Така, някой ми е пуснал между другото биткоин адрес, няма да се получи, да знаете. Уха, айде тук ще пратя 0.777 етера. Така, аре бе пич, чакаме, псуваме. Обикновено така е в програмирането. Конфърваме, така, този който и да е бил ми е пратил адрес, който не е от тая мрежа. Това не е биткоин адрес, нали, това е някакъв друг адрес. Така, мисля, че ето този адрес не съм му пратил. И така, 0 и нещо си пращам. И така нататък, и така нататък, и така нататък. Няма да пратя на всички, защото не мога. Искам само да ви покажа какво представлява една транзакция за изпращане. Транзакцията има ето това ID. Значи, може да проверите какво се случва ето тук. Robsten Etherscan.io. Robsten е тестова мрежа. Значи тя е като нормалния Ethereum, само че е тестова мрежа, служи за девелопери и е така за тестове.
слагам номера на транзакцията тук и това ми казва Pitch, ето тази транзакция се случи преди 36 секунди. Ето този изпращач, който е моя wallet на Наков, нали, изпрати на тебе, на ето този, който е някой от вас в залата, ето това количество пари. И забележете, че доларите са 0. Що? Ами защото тези етери са тестови и са безплатни. Нали? Това е разликата. Ако това беше на истинската мрежа, тези етери са струват пари и могат да се разпращат. Съжалявам, че няма много да успея да пратя на всички, но имаме добра новина. Вие можете и сами да се налейте. Откъде? От чучурката. Фасет го наричам аз чучурка. Има една чучурка, където отивате ето тук, да кажем, на първата. Някой път се чупят между другото и не работят. Въвеждате си блокчейн адреса, да кажем ето този, и казваш, моля ти се, чучурке, моля ти се, изпрати ми нещо. И той вика, грешен ти адреса, махаме 0 хикса отпреде, пробваме пак, и той вика, майче, има май интервал отзад, пробваме трети път, той вика, къв бат адрес, бе, пич, Ctrl хикс, Ctrl V, бед адрес, дъра, дъра, дъра. Какво му е бед на адреса, бе? Я пак да пробваме. Отиваме, това е моя адрес, нали така? Казвам плюк, send. И той вика, пратих ти пич, ето ти пари. Виждате ли? Т.е. всеки от вас може да си вземе и той. И в момента транзакцията е пендинг. Ще изчакаме новия блок да дойде и след примерно 2-3 секунди тази транзакция ще мине и този ще ми дари. В случая колко ми дарява. А, защо велето ми е 0 етера, бе? Give to, защото ми ги изпраща през контракт и всъщност ми изпраща 0,5 етера. Тоест, аз извиках програма, която програма казва прати на тоя толкова пари. Както да е. Какво иска да ви покажа? Иска да ви покажа, че имаме wallet-и. Wallet-ите държат някакви пари. Те имат списък от адреси и на тези адреси, ето, например, ако искате да ми пратите на мен, може да сканирате този код, той съответства на ето този мой адрес. Всеки wallet държи списък от адреси, а може да за различни мрежи, примерно в биткоини, в етери и така нататък. И той се свързва с съответната мрежа и може да изпраща транзакции, като wallet-ите предимно служат за плащания. Тоест, ето ги блоковете, ето ги и транзакциите. Виждате ли, постоянно някой праща. Това са едно банковите преводи. Нали? Или както като отидете на едно летище, постоянно гледате. Тук е дошъл нов самолет, той е излита, той е такова. Това е в реално време, това е тракер. Нали? Нарича се блок експлорер още. Ето го последния блок. В последния блок имаме 11 транзакции. Ето ги. Това са 11 транзакции. 11 човека нещичко са правили от своя wallet. Може би някой от вас е някой от залата. Така? Това иска да ви покажа, че блокчейна представлява чейн от блокове и всъщност целият чейн започва от блок 0. Вижте, аз мога да започна от блок 0. Това е рождената дата. Вижда се, че в блок 0 някой е превел един там трилион, какво се пада, етери на някакъв адрес и оттам вече всъщност тръгват всички пари. Тоест, все едно банката напечатва всички пари и после почва да ги раздава на някой друг. Това е Genesis блока, той се е случил, има някаква дата, мисля, че 2015 година, ще го изложа сега, не съм съвсем сигурен. И в него има транзакции, има всякакви неща. Не, тук е 2016 се е случило това нещо. И от тогава тая тестова мрежа работи. Това не е официалната мрежа, нали? И си има хешове и всъщност имаме свързан списък от блокове и във всеки блок има транзакции. В следващия блок има транзакции. Аз като искам да платя нещо, моята транзакция влиза в мрежата, всички я научават и в следващия блок тя ще бъде включена. Естествено, тези, които са купачите, могат я пропуснат да включат моята транзакция. Затова обикновено аз им плащам. Аз имам такса, т.е. плащам примерно 5 стотинки за услугата, че те ще обслужат моята заявка да платя на Гошо примерно 20 етера. Добре, това се наричат фасетки. Фасетки има само за тестовите мрежи. Нали? Има такива за биткоин мрежата, има за примерно за Cardano, да кажем, за всякакви мрежи има. Нали? За примерно всички останали. Добре, криптовалути.
криптовалутите, може би сте попадали на сайтове като ето този, където хората го обръщат в търговия и казват, ето сега биткоина струва 4000, той струваше 20 000, ама тук имаше ни сривове напоследък. Последния месец особено, етера стана 120 долара, той изглежда, че въобще ще се заминава, както е тръгнало, не се знае. Имаме стелари, еоси и така нататък. За всички тези неща има икономика, т.е. има определена наличност на пазара и тази наличност, според търсенето, има цена. Като умножим тези двете числа и се получава капитализацията. Разбира се, това е абсолютно виртуално. Все едно да вземеш всички къщи в София и апартаменти, да ги умножиш по средната им цена и да кажеш в София, жилищата в София струват примерно 2 трилиона. Примерно, не знам колко струват, или 200 милиарда струват. Нали? Дарья, ама ако тръгнеш да ги продаваш всички жилища едновременно, нали, тая наличност, цената рязко ще падне надолу и всъщност това е виртуално. Тоест, това е нещо, ако продаваш много бавно. Текущото състояние, това е снимка. Нали? Няма да влизам в по-големи подробности. Тук разни хора правят графики и казват, ето това струваше миналия месец, пък този месец, но... Да ви кажа нещо. Основното предназначение на блокчейна не е за криптовалути. Да, то може да се ползва за криптовалути. Да, то може да се ползва за междубанкови трансфери, каквато е, например, Stellar мрежата и Ripple мрежата. Вижте, Ripple, това се ползва от банки. Нали? То няма нищо нередно. Това е алтернатива на тия, на Ring сплащанията и на другите, какви бяха там. Тези международните плащания. Така, Stellar е също, само че е open source. Тия са комерциални рипала, тия са open source, правено от същите хора, много е готино направено. Общо взето Stellar са като EasyPay, само че по целия свят. Отиваш, даваш едни пари примерно 100 долара, онова ти дава примерно 50 или 5000 Stellar, тия Stellar-и пътуват по мрежата, отиват в Зимбабве и в Зимбабве отиваш в местния EasyPay Stellar Pay и той ти дава кеш зимбабвийски пари. Това е Stellar. Най-голямата, може би, платежна система в света, която е базирана на крипто, която е моментална и която е децентрализирана. Тоест, ако ти се довериш на EasyPay и те кажат отутре затваряме го, какви пари си имал там, изчезват. При Stellar не може да стане това, защото Stellar е децентрализиран и работи на много места едновременно. Та, приложението на блокчейна от страна, една страна е криптовалути, разплащания. За децентрализирани приложения ще говорим много за това нещо. Това са обзето приложения, които са софтуерни. Това са програми в мрежата, които вършат някаква работа. Включително и биткоина. Биткоина е софтуер. Биткоина не е хора. Той е софтуер. Ако този софтуер се пусне на примерно 1000 машини и те се оставят без надзор, грубо казано, тая мрежа ще си живее още години, години и години наред, без никой да може да я щупи и да я повреди и да я прецака. И тя ще продължи да работи честно. Сега, има атаки. Атаката на мнозинството, ако ти и владееш повече от 51% от всички копачи или от всички стейкъри, както са в припруфа в стейк мрежите, тогава ти можеш да манипулираш мрежата и да правиш дабл спенд. Т.е. да похарчиш едни пари два пъти. Харчиш парите, връщаш транзакцията назад, което по принцип е невъзможно, но ако имаш мнозинство, можеш да го направиш и след това можеш да похарчиш втори път парите. Много се ползват блокчейна за дигитални инвестиции, т.е. да си купиш токени и с тези токени да участваш в някакъв проект, след това евентуално да разпределиш печалба или да си купиш бъдеща услуга. Значи това е като краудсейла в Indiegogo. Отиваш в Indiegogo и кажеш, дам 100 долара, пък те ще ми пратят, примерно, тук пееш телефон, дет може да ме псува на 600 език, примерно, или нещо готино интересно. И аз го предкупувам, само че те какво ми дават? Ами имам един баланс в Indiegogo. Ако си купя токен, ще имам едни токени в портфела и един ден, ако този, който е издал токен, не се окаже измамник, с този токен мога да си купя нещо. Повечето ICO фъндрейсъри са измамници, по-големия процент. Защо ми? Защото това е нерегулиран пазар. Отиваш и го правиш и кажеш, дай пари, обещавам ти пееш часовник или обещавам ти батерия за телефона, дето я зареждаш един час и държи 10 години. Да. Само, че така батерия няма, дават парите и уния бягат бързо. Освен това, тези неща обикновено може да се направят анонимни. Тоест, зад блокчейн адреса не знаеш кой стои. Това не е напълно анонимно, но това е една дебела тема. Нали? Мой се проследява, ФБР и разни такива го правят. Така,
Приложението на блокчейна се очаква да е голямо, да трансформира индустрии като финансовия сектор. Ами разбира се, тая остаряла ринг система и бисера, както в България, за плащане, което е смешно. Ти плащаш едни пари, те пристигат след 3 дни. Абе чакай, бе, 21 век сме. Смешка, нали? Това разбира се, че шумини на блокчейн, няма избор, въпрос на време. Supply chain индустриите, това са неща, които производителя произвеждат примерно 6 тухли, на тия тухли им слага един так, тия тухли влизат в чейна и се знае, че като ти пристигне палето с този так, ти знаеш откъде проистича, на коя дата, къде е бил и така нататък. Такива системи има централизиране, например, тракинга на стоки в международните куриерски фирми. Ти знаеш по всяко едно време твоята стока къде е. Това вероятно ще стане глобално. Правиха го няколко супермаркети, за да знаят прямо откъде им идват яйцата или откъде им идват ягодите. Всъщност какво ползваме? Две предимства на блокчейна тук, че е децентрализиран и че никой не може да сменя данните и че е immutable. Тоест не можеш да кажеш днес като тая стока беше в Мездра и утре да влезеш в системата и да изтриеш това нещо. Нещо, което на митничарите хич, ама никак няма да им хареса. Нали? Така че скоро в България няма да се ползва. В здравеопазването би било готино да има децентрализирана цялостна система, пък дори и централизирана, няма голямо значение, където целият health record за един човек се пази. Защото в момента аз ако отида да напреглед в две различни институции, те не си говорят помежду си и това е голям проблем. Някои ден и в гавърмента, за e-government ще се ползва блокчейна, ще се ползва в електронното управление. За гласуването не искам да говоря, защото с или без блокчейн, там проблемите са тотално различни. Там проблемите са, че като не виждаш човека, не знаеш той всъщност там ли е, дали не си продал гласа и така нататък. Така че не ми говорете, че блокчейна ще реши проблемите с електронното гласуване. Те са тотално различни. И не е нужно системата да е децентрализирана, за да е честна и за да не може да се манипулира. Форкастинга е много интересно, има няколко успешни такива проекти. Какво казват? Представете си, че предстои другата седмица матча Левски ЦСКА. Аз искам да знам какво е очакването на хората и на футболните специалисти и на хората, дето разбират, за този резултат. Тоест, дали по-вероятно ще спечели Левски или по-вероятно ЦСКА. Така, аз слагам 10 000 лева и издавам толкани. И отивам и ги пускам тези толкани, подарявам ги на някакъв брой хора. Така. И този, който смята, че Левски ще спечели, какво ще направи? Ще се запази толканите на Левски и всъщност аз ги подарявам и казвам, че след резултата, след като се играе матча, ако Левски спечели толканите, за всеки толкан на Левски ще дам по $1, ако ЦСКА спечели, за всеки толка на ЦСКА ще дам по $1, а за другия 0. И аз ги раздавам. Представете си, правя томбола. И отивам и на теб ти подарявам две билетчета. Едно за Левски, едно за ЦСКА. Ти ако си фен на Левски или смяташ, че Левски просто са по-силни, дори да не си фен, какво би направил? Би продал толка на ЦСКА и би се запазил това на Левски. Или дори би купил от други хора толка на Левски. Тоест би го заменил, нали така? И всъщност, ако аз съм, разбирач, би трябвало да мога да предскажа. И всъщност пазара има такива системи, като мисля, че Гносис беше такава система, които много добре предсказват всякакви събития от сорта на кой ще стане президент, ще влезе ли Турция в Европейския съюз и такива. Защото хората, които не разбират, се доверяват на хора, които знаят, че разбират, а тези, които разбират и които наистина са информирани, всъщност по някакъв начин децентрализиран си намират мнението. И това е чисто търговски. Тоест, никой не би заложил за нещо, което няма спечели. Тоест, аз мой съм фен на Левски, примерно, обаче да заложа, да купя толка и на ЦСКА, защото знам, че Левски в момента така им са по-слаби. И така, в застраховането ще има електронни полици, които са в блокчейна. Тоест, няма да има тия измами от сорта на ма тя полицата не била изтекла, ма била не знам си какво. Влиза в чейна и край. Но нотариалните актове, разбира се, че трябва да бъдат в чейна, за да не може с задна дата някой да се окаже, че ти е продал апартамента без да си бил там. Нали? С цифрови подписи, смарт мобилността ще е интересна, ще има блокчейн, той в момента има такъв, който можеш да влезеш и всички участници от сорта на Uber, таксита, самолети, влакове и т.н. се закачат и ползват общата криптовалута на този чейн или токен икономика, за да предоставят услуги по собствените си правила. Тоест, навсякъде, където имаме децентрализирани системи,
Те много случаи могат да са по-добри. Сега, не казвам, че децентрализираните системи винаги са по-добри. Те са по-добри в някои случаи, в много случаи. Например, там, където трябва да имаме неизменимост. Защото представете си, някакви митничари на границата контролират системата на митниците или заедно в комбина с системния администратор, който там има достъп до базата данни. Ми те могат днеска да мине един камион, да го запишат, че го има, утре да отидат и да го изтрият. И какво става? Ми парите деца влезе да се ги приберат. И сигурно сте виждали в какви къщи живеят митничарите, и какви вили имат и какви коли карат. Най-вероятно го и правят. Може и да не е по точно този начин. Там, блокчейна и децентрализацията може да ни даде прозрачност там, където имаме нужда от прозрачност. Например, един кандидат е търговския регистър. Не казвам, че е лесно, той е и голям, не е много лесно да се направи на блокчейн, но това ще даде възможност, например, да ни изчезват фирми. Защото в момента какво става? Правим една фирма, тая фирма получава огромни задължения от ДДС, от разни схеми, измами и т.н. И в един момент изчезва от търговския регистър, защото има усрив. Нали? Никой не може да ми докаже, че това е невъзможно. Технически е възможно. Дали наистина го правят, тук вече може да си спекулираме цял ден, да си спорим и дебатираме. Така, security означава, че няма как човек да подправи твоя подпис, освен ако не ти хакни компютъра, не ти открадни лолета и така нататък, а с хардуерните лолети трябва физически да ти открадни девайса и да те наби да си кажеш пин-кода. Примерно, което не е невъзможно, но е много, много трудно. Тоест, не можеш тук така да подправиш нещо. Докато представете си, че в момента имате акаунт, имате банкова сметка. И по някакъв начин влизате и гледате, че ни пари ги няма. Какво ще направите? Ми то не е при вас. Вие нямате, то нямате прозрачност. Някой админ изтрил едно плащане, което е дошло, ама го няма. Тоест, ти можеш евентуално да ходиш в полицията, в икономическа полиция и да ги накараш да направят разследване и дори по някакъв начин могат и да ги хванат. А те могат да кажат, ами този човек си влязал през мобилния ап и ги е похарчил тези пари. Тоест, когато е централизирано, те могат да измамят. Не казвам, че банките мамят. Но имат възможността да го направят. И знаете, че в КТБ се е случвало. Така, имаме проследимост. Защо? Защото няма операция промяна и изтриване в блокчейна. Няма такова нещо. В блокчейна има операция добавяне. Ако искаш да изтриш нещо, добавяш нов запис, в който пише запис 12800 от тая дата е изтрит. И този, който вижда данните, знае, че е бил там, но не го показва, защото е изтрит. Това е начинът. Наскоро бяха сложили, даже миналата година, някой беше вкарал детско порно в Ethereum мрежата и понеже тя се репликира на, нали, децентрализирала на 30 000 машини, се оказа, че 30 000 миньори са потенциално подсъдими за детска порнография. Само че те казаха, не бе, няма го това нещо. Защо? Защото те го имат като данни, но не го показват на екрана. И не го, разбирате ли? Тоест, оказа се, че легално нямат проблем, въпреки че ако дойде някой и отвори хард диска им, може да намери парче данни, което ако го визуализираш, ще излезе неприятна картинка, която не трябва да е там. Но в блокчейна това порно никога няма да може да бъде изтрито. Просто така работи блокчейна. Но тези, които визуализират блокчейна, могат да не го показват. Защото знаят, че това е нещо, което не трябва да се показва и което е практически изтрито, логически изтрито, но физически не. И така, в крайна сметка за много приложения, блокчейна може да намали разходите. Как? Ами, например, разходите за банкови преводи. В Stellar плащането струва 0, и някакви парченца от стотинката да преведеш произволна сума, примерно 2 милиона долара от тук в Еквадор. 2 милиона лева от България в Еквадор може да ти струва някакви стотинки. Нали? Наистина е ефтино, защото просто защото са махат изедниците по пътя. Това е. По пътя, във всяка една индустрия има изедници. Например, за да може една ябълка да стигне от вас, от производителя до магазина, тя поскъпва 4 пъти. От 10 стотинки ябълката я получавате за 1,20 лев в, не знам, изберете си кой супермаркет. По същия начин става, примерно, ако наемаш кола, ако наемаш хотел и така нататък. Всички тези индустрии, където има много потребители, много посредници,
могат да се трансформират чрез блокчейн и това в момента се случва. Примерно нашия проект LockTrip дава възможност аз като собственик, да кажем, на хотел, да си го лисна там и с 0% комисионна някой като го наеме, парите да дойдат при мен. Ама не като в Airbnb с 10-15% комисионна, а с 0% комисионна. Защо? Ами защото го прави софтуер, защото го прави програма, защото го прави децентрализирана система, която по своята природа е програма. Тя не е организация, тя може да няма собственик, може някой да я пусне и да изчезне. И свидетелство за това е биткоин мрежата. Биткоин мрежата някакъв човек се появява, или там каквото и да е същество, не знам дали е човек, или организация, пуска един софтуер в интернет, той тръгва и изчезва. Този човек го няма, биткоин мрежата няма собственик. Ето това е истинската сила на блокчейна. Тя дава възможност за построяване на децентрализирани системи и отрязване на посредниците, махане на централизирания контрол и това е вече нещо невиждано в цялата история на дигиталните и цифровите технологии. Това е наистина, как да кажа, революционно. Както, нали, кола, която шофира сама, без шофьор, е нещо революционно за автомобилната индустрия, по същия начин организация, която няма собственик, която е компютърна програма, робот да я наречем, и работи, функционира и така нататък, без да има собственик, без да има физическо лице зад нея, това е ново явление в нашата икономика и в нашите технологии. Така че в момента, ако някога традиционният модел работеше с... нали, имаме един... някакъв дейта център и така нататък, то при клауд модела, нали, традиционният модел е, взимаме един сървър, качваме се данните и програмите там и те обработват някакви клиенти. В клауда нещата станаха по-различни. В клауда имаш едни сървъри, наемаш си парченци от тях, качваш се там базата, качваш се там нещата и отново плащаш с фиатни валути. При DApp модела, т.е. децентрализирани приложения, имаш децентрализирана логика, която е качена в, да го наречем, децентрализирания клауд, т.е. качена е на много компютри по света, на които им плащаш с крипто и на които монетизацията им е токен механика, ще обясня какво означава това. Значи, ако при нормален клауд, ти отиваш и даваш $5 на месец, те ти дават при 100 гигабайта сторидж. И ти може си качваш, изтриваш файлове, теглиш, показваш, плейваш филми и така нататък. Нали така работи нормалния клауд? При децентрализирания клауд ти няма на кого да платиш, защото той не е един човек. Той е някакъв човек, който днес го има, утре го няма и така са едни 30 хиляди, които се появяват и изчезват на рандом принцип през някакво време. Нали, при DApp модела ти казваш така, за всеки 1 гигабайт, който вие ми съхранявате и не ми го чупите и ми доставите услугата Storage, аз ще ви плащам по един токен. И този токен аз ще го купя от борсата, а пък вие като го вземете от мене, ще го продадете на борсата. Разбирате ли как работи токен икономиката? Тоест, ние въвеждаме платежно средство токени, с които всеки, който участва пропорционално на своя принос към тази децентрализирана система, му се плаща в токени. А всеки, който потребява услугата на тази децентрализирана система, той си купува токени от другите участници през борсата или през някой от многото борси, и плаща. И ето това нещо се нарича токен механика. Цялата тая система води до една еволюция на организациите и стигаме до децентрализирана организация. Децентрализираните организации са организации, които нямат собственик, които нямат, които не е ясно, които едновременно много участниците, които ги изграждат, те са техни собственици, но няма нито един от тях, който има повече права от другите. Тоест това е някаква форма на демокрация, без централизирана точка на контрол. Разбира се, там имаме децентрализирани процеси, т.е. какво става, ако влязат пари, ами има една програма, дето решава. Ще даде толкова на инвеститорите, ще даде толкова за реклама, ще даде толкова за не знам си какво, но това е програма. Или може да има съвет от 5 човека, които чрез гласуване се избират измежду всички хора, които участват и така. Имаме децентрализирани данни, т.е. данните са в блокчейна, в децентрализирани бази данни, в децентрализирани системи и така нататък, и така нататък, в леджери, в децентрализиран сторидж. Имаме децентрализиран governance, това е най-трудната част и тя е, защото тук участват хора. Т.е.
участниците в една система какви права имат? Могат ли да гласуват? Могат ли да имат избори? Ако системата, децентрализираната организация, примерно децентрализирана такси компания, нали? Където идват, представете си Uber, нали? Идват едни шофьори, идват едни хора и системата ги свързва софтуерно и те си правят, нали, такси райдове и си обслужват маршрути и печелят пари. Как се разпределят парите? Какво правим с пиян шофьор? Какво правим с некоректен шофьор? Какво правим с некоректен клиент? По какъв начин системата гласува своите правила, закони и така нататък? Тоест, тук говорим за някаква електронна демокрация, при която обаче системата е много трудна, защото първо нямаш полиция. Ако имаш един нечестен играч, ти някакво го направиш. Ти не го знаеш кой е. Ти имаш един блокчейн адрес, който ти е дал едни пари и участва. Обаче ти праща фалшиви поръчки в Uber. Разбирате ли за какво става? Ето го сега, той е екзампъл. Децентрализиран Uber. Знаете, в България го забраниха, сега тук пропускат, има едно приложение Максим, който е нелегален Uber, но това нещо може да се направи истински работещо децентрализирано. Тоест, имаме DApp, имаме едно приложение в блокчейна, което работи едновременно 30 000 компютъра, но на нито един от тях цялостно, т.е. който от тях да изчезне, системата продължава и изобщо ни показва останалите. Идва един пътник и казва, искам да пътувам от Прион Драгалевци за летището. Системата, понеже знае всички шофьори къде са, пази ги в блокчейна, в децентрализирана база, в нещо, децентрализирано по много компютри на света, той какво прави? Взема едни пари, смята парите, намира правилния шофьор и ги заключва в смарт контракт. Тези пари влизат в контракта, както преди малко. Спомняте ли с тая фасетка как един смарт контракт ви даде 0,5 пари в етер, в тест етериум мрежа. И когато дойде драйвера, драйвера влиза и казва, аз съм шофьор, искам да си публикувам локацията, ето, искам да работя. Системата му казва, идва е той пътник от Драгалевци за летището. Иска да ти даде 12 лева. Съгласен ли си? Той вика, съгласен съм. В този момент на пътника му взема 12 лева и му ги заключва в контракта. Човека почва да пътува, шофьора идва, ако не дойде, ще му върнат парите на пътника. Нали? Ако дойде, всичко ще се след приключването и всичко, когато е окей, шофьора ще вземе парите. Тоест тази система може да е чисто софтуерна. Пак ви казвам, може да няма нито един човек. И някой се появява, написва тая програма да я наречем или система, пуска я на 30 000 компютъра по света и изчезва. Сега, пуска я на 30 000 компютъра по света не е правилно казано, защото той не може да я пусни, но той може да каже, абе хора, искате ли да ползвате такси? Ето влезте. На другите може да ми каже, искате ли шофьори да работят като таксиджи, като Uber драйвери? Ето влезте. Ето това са тези 30 000 души. Разбирате ли? Самите участници, които ползват таксиджиите, примерно, те могат да обслужват на техните телефони, компютри и така нататък тази децентрализирана система. Първи вариант. Втори вариант. Част от пейментите просто могат да отиват на купачи, които са трето звено, които ще пазят данните за поръчките, кой, къде и какво. Те ще са подписани, за да не могат да се манипулират и така нататък. Тоест, имаме, може към днешна дата съществува технология, с която може да направим Uber с нула служители. Организация без служители. Uber, който е unstoppable. Тоест, технически не може да се спре. Да, може да се забрани с закони. Нали? Но технически не може да се спре. Както не е много позволено да минаваш на червено, но ако няма някой да те хвани за ръката и да те спре, ти все пак можеш да минеш. Система, която няма собственик, разбирате ли за какво става дума? Това е нова ера в мисленето за технологиите и за начина, по който те взаимодействат с човека. Защото ние можем да имаме, доскоро ние можехме да имаме само организации, зад които стоят хора. Вече може да имаме виртуални организации, зад които човек не стои. На всичкото отгоре може така да ги изкодим тези нали, децентрализирани организации, които представляват просто примерно 100 000 реда source code. Това е цялото нещо. Може така да ги изкодираме по такъв начин, че те да не могат да се спрат. Както биткоин мрежата, как ще я спреш? Тя не може да бъде спряна. Може да я направиш нелегална, може да вкараш в затвора купачи или трейдери, както ги преследват в някои държави, но не можеш да я спреш физически. Тя няма собственик. Ако искаш да съдиш биткоин мрежата, че била нелегална, ти не можеш да я махнеш.
А Uber дойдоха в България и нали имаше там едни фирми на едни депутати, които щяха да пострадат, защото изкарват пари на гърба на хората от такси услуги. И те казаха, то това е нелегално, махайте се от тук. И понеже те са фирма, можеш да ги губят, да ги накажат, да ги вкарат в затвора, ако щеш, нали, те трябваше да тръгнат. Ето това е истината и цялото хубаво нещо на децентрализацията. Тя ще позволи децентрализирани системи, които ако са полезни за хората, те ще ги ползват. В тези системи обикновено имаме токън механика, искам да споделя 2-3 думи. Токън механиката е концепцията, че някой създава едни виртуални пари токъни, обикновено ги генерира еднократно и след това не могат да се създават. Има и механики, при които се създават по-късно. Прямо в биткоина на всеки блок се създават 12,5 нови биткоини, във времето намаляват и така нататък. Но юзерите, ако имат добра причина да купуват токъни и добра причина някой да продава токъни, тая механика оцелява дълго време. Пример, за да се возиш на децентрализираното такси, трябва да си купиш travel токъни, за тая мрежа. От кого ги купуваш? Ми купуваш ги от борсата, защото всяка борса ще иска да ти продаде, защото тя пък има комисионна, нали, печели от курса, от разликата и от таксите. Та, аз искам да пътувам, нали така? Ще отида с кредитната карта и ще си купя примерно 500 travel токена, за да пътувам едните 2 месеца с такси. Таксиджиите, които ми правят връзката, ще ми дадат, ще вземат тези travel токени и в края на месеца ще ги продадат, за да могат да си плащат разходите. И в крайна сметка, в дългосрочен план, тая механика е жива. Имаме utility токени, които са токени за някаква услуга или продукт. Примерно, аз ще правя концерт и съм поканил Metallica и Iron Maiden и продавам токени. Кам, за 100 лева ще дам един билет. Той билет, дали е билет или е токен в мрежата, той е едно и също нещо. Това е предплатена услуга. Като наближи концерта, аз съм дал 100 лева, мога да продам за 150. Що? Ами, защото няма места. Нали? Или в случай, че Iron Maiden се откажат и кажат, няма да дойдем, не можем, отказваме се, от 100 лева той билет може да стане 20. Нали? Виждате, или може и да стане 0. Security token е нещо по-интересно. Това е акция, при която имаме tradable asset и той е asset, всъщност акция на компания. Той може да дава дивиденд и така нататък, но той пада под security регулациите на Съединените щати и на други държави и всъщност това е бъдещето на токените, security токени. Тоест, вместо да си купиш акция на Coca-Cola или на там на някоя компания на борсата, ти ще си купиш токен и ще си го продаваш на електронните борси. Това беше основно, което исках да ви разкажа за днес. Сега ще превключа отново в другия режим. Къде си бе? Стоп презентинг. Чуваме ли са? Ще погледна дали има някакви въпроси в Slido-то. Може да го ползвате. Не, има само адреси. Има ли въпроси от залата? Интересно ли? Изчакваме да видим дали някой има въпроси. Може и в Slido-то да пишете. Сега го обясняваме какво става и аз ще му оставя по пост и колегата ще ги. Добре, може да му пуснете една цяла. А, вие сте му пуснали сигурно цял екран. Ама чакай, ще поговори с водещата. Добре. Сега имаш ли въпрос? Стой. Така? Кажем, че сме някакво месо 30-30, обаче преди някакво причина се чувствам, че сме някакво чувствам. Не много, много накъс, много такова, не, трудно се чува. Има някаква мрежа от 30-30, в страна 20-30 са сплит, в остават 10-30. Да. Говорим за сплитването на мрежа ли? Когато мрежата може физически да се раздели на две, това се е случвало много пъти. Представете си, че всички връзки от континента, примерно Африка, към останалите континенти изведнъж се разкъсат. Тогава всички африкански купачи ще си мислят, че мрежата е това, което те виждат, африканската. Всички останали ще виждат останалото. Двете мрежи ще работят отделно, разделени. И в момента, в който се възстановят връзките, едните ще загубят своите транзакции. Тоест, защото истината може да е само една. И тя е последната версия на чейна.
И ако мрежата се раздели по някакъв начин, това се нарича форк, когато се съедини отново, тези, които имат по-нова версия на данните, разбирай повече изкопани блокове според алгоритъма за копане и консенсус, те печелят, а другите губят своите блокове. И тогава може да стане double spend, т.е. похарчвам едни пари, разделя се мрежата, похарчвам едни пари, след това се съединява мрежата и моите пари вече не са похарчени. И ги харча втори път. Не знам дали това беше въпроса, но това е по отношение на разделянето на мрежите. Възможно е и се е случвало. Така? Добре, я повторете въпроса да го чуя. Ако си купиш токен от някоя борса и после борсата фалира, може да се злоупотребява с токените от борсата. Да. Сега по отношение на токените и борсите ще ви кажа следното. Има два вида борси. Едните са централизирани, които са все едно банка, представи си. А другите са децентрализирани. Какво означава централизирана борса? Това означава, че аз отивам и вкарвам 1000 лева. С тези 1000 лева те ми влизат в сметката. Както представете си в PayPal или в EasyPay, нали, в ePay, може да имате сметка. Те не са при теб, тези пари. Но са в твоя акаунт, по твое управление. Ако борсата е честна, ако не е честна, естествено, че винаги може да измами. Така, ти ги търгуваш и от 1000 долара стават примерно 0,7 биткоина, примерно. От тия биткоини можеш да си купиш токени, от тия токени. В един момент ти имаш някакви наличности в твоя акаунт. Така, можеш да загубиш парите си. Първи вариант, някой ти хаква акаунта. GPT, username, парола, достъп до телефона и ти източва парите. Това е възможно, случвало се, по принцип... Винаги, и с електронното банкиране може да се случи. Може ли борсата да реши да ти открадни парите като фалира? Разбира се, това се е случвало, има борси, които са фалирали и са изчезвали с парите на хората. Това е точно както банка. Само, че при банката има регулации, контрол, изисквания, държава, отговорни лица, гаранции и т.н. При борсите няма. Защото борсата е някаква фирма на Фариорските острови, ако искаш, може да ходиш да я търсиш. Така, третия вариант, при който може нещо да се случи, е да хакнат борсата. Борсата кака ми хакнаха. Тоест, или я хакват наистина, или тя инсценира хакване от вътрешен човек и открадва парите. И това се е случвало. И последния вариант е ползваш децентрализирана борса. Децентрализираната борса всъщност е само посредник, който ти казва, Пешо иска да купи на тая цена тези токени. Гошо отива и вижда, взимам този ордър и Пешо превежда на Гошо директно парите в едната посока, пък Гошо превежда токените в него. Тоест при децентрализираните борси, твоите пари стоят в твоя wallet. Разбирай, в твоя хардуерен девайс, в джоба ти у вас. В момента, в който го пъснеш в компютъра и кажеш, купувам този ордър, след няколко секунди, парите от твоя хардуерен девайс излизат и отиват при Пешо, а от Пешо парите, токените, излизат и отиват при теб. Сега ще кажете, ама то второто е много по-безопасно. Да, така е. Защото децентрализираните борси не държат пари. Така че има честен начин да се прави това нещо. Иначе наистина е въпрос на доверие. Има големи борси, които са лицензирани. Например, Coinbase е борса, която е лицензирана от там... има банков лиценз в американската система. И при нея трудно могат да стават такива измами, защото те подлежат на бой от държавата. Общо взето. При децентрализираните борси, между другото, има и българска такава, нарича се WayDex. Там борсата е само програма. Тя е точно като той пример, дед ви дава за децентрализираните такси компания. Тя не взима пари, всъщност. Децентрализираната пари такси компания, тя свързва едната страна с другия. И финансовите взаимоотношения са само между тях директно.
Така и при децентрализираните борси. Докато при централизираните борси ти имаш точно като в банката едни пари, които обаче не са при теб. И евентуално, ако искаш да кеш-аутваш, уния могат ти кажат, ми не можеш. Или могат ти кажат по 1000 лева на ден. Имаме политика. Така че опасно е, но това е наистина много друга тема. Аз искам да ви обърна внимание, че смисъла на блокчейн е много по-голям в момента, в който махнем криптопазарите, спекулациите, инвестициите и се насочим към децентрализацията на процеси и организации в икономиката. Но, за съжаление, пък са и свързани, защото за да платиш на едни хора, които не ги познаваш и не знаеш какви са, ти трябва да си купиш от борсата крипто, да им платиш крипто, пък те това крипто могат да обърнат в пари. Тоест, това е криптовалутите са инструмент, който поддържа децентрализираните системи живи. Имаме ли време за още въпроси? Кажете въпроса, че не можа го чуя. Има ли проблем да се скалира с твърде много заявки и твърде много чейн, ако към системата се добавят нови играчи? Принципно, различните блокчейн мрежи имат различни проблеми с скалирането. Краткият отговор е да. Един от големите проблеми на блокчейна е, че не може да скалира толкова добре, колкото някои традиционни такива централизирани системи. Причините са много. Един от проблемите е, че е необходимо време, за да може да се постигне консенсус, т.е. разбирателство, съгласие, между 30 000 компютъра. Нали? Разбирате, че ако трябва 30 000 компютъра да гласуват, примерно, единия казва, аз предлагам ето тая транзакция да я пуснем, ето вижте, подписът е валиден. Той човек има пари, иска да плати на Гошо, всичко е наред. Гласувайте всички 30 000. Колко време ще отнеме? Ми само сметнете мрежовия трафик, нали? На места е 200-300 милисекунди може да стигне, нали, при бавни връзки. В едната посока и в другата, значи това ще отнеме секунди. Така че проблема с бавнотията или тъй наречения лак в комуникацията го има. Така че блокчейна не е реал-тайм система. Не го мислете за реал-тайм. Обикновено се ползват хибридни системи. Система, в която имаме peer-to-peer, примерно нотификации някакви, в комбинация с някаква централизирана, примерно база данни в клауда, и ползваме блокчейна само за плащанията. Защо? Защото при плащанията може да има измами. При другото цената, нали, и шанса някой да атакува е много нисък. Така че скалируемост има. Той се мери в транзакции за секунда, т.е. какъв е трупута, защото ти не можеш в блокчейн да записваш много големи данни. Представете си, че аз запиша 100 гигабайта и още 100 000 потребителя запишат по 100 гигабайта. Кой е той компютър, който ще може да ги съхрани всички тези данни? Нали? И сега, в момента, системата на Bitcoin и Ethereum работи така. Всяка едно байтче данни се записва абсолютно еднакво, тотално, на всички 30 000 системи. В новите системи се твърди, че тези 30 000 компютъра ще се разделят на 1000 групички от по 30. И ще могат да запишат 1000 пъти повече данни. Нали разбирате? Само, че като отпаднат от някой един, той ще се замени с нов. Нали разбирате? Това се нарича шардинг. Т.е. да направим голям брой мини мрежи, които са обединени в една голяма. Това е по което работи ресърча в момента, по което работят новите блокчейн мрежи. Нали? Иначе блоктайма, най-ниският, който са го правили, е 0,5 секунди. Тоест на 0,5 секунди, примерно системата EOS,
е такава, само че тя е силно централизирана. Там как решават проблема? Там казват, няма всички 30 000 нода да обработват транзакциите. Те само ще слушат. Те ще гласуват и ще изберат 21 нода, които трябва да имат по 1 терабайт хард диск, примерно, или по 10 терабайта хард диск, трябва да имат супер бърза мрежа, трябва да имат по, примерно по 128 гигабайта RAM и да работят безкомпромисно бързо. Това се нарича Delegated Proof of Stake консенсус и всъщност има решение. С две думи, нали, ако трябва отговоря на въпроса ти, има предизвикателство в скалируемост, в бързина, в перформанс и така нататък, и винаги системите, които са по-бързи, са по-малко сигурни. Защо? Ами защото участват по-малко участници. Ако имаш 3 човека, може да направиш кластер. Ако имаш обаче 30 000, ще направиш, ама ще е бавен. Така че това са нещата, които се развиват в момента. Аз вярвам, че един ден ще имаме децентрализиран клауд, т.е. големите като Amazon и Microsoft, Azure и Google и така нататък, ще пуснат нодове при тях, които скалират много, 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 говоря за пентабайти и така нататък, и които правят консенсус помежду си и ти ще ползваш просто блокчейн за сервис. Убеден съм, че се случи рано или късно, но там отиват нещата, но големите все още казват, о, то това ни пречи, ала баба, нали? Ще влязат в играта и те по един или друг начин, така че да, скалабилити проблеми има, и те лека по лека се решават, системите стават по-добри, по-добри и по-добри, но отнема време, защото е нова технология. Май свърши времето за въпроси, нали? Да, за мен сега, защото водещите да си кажа, да дам възможност да кажеш чакай секунда. Да, Ами, довиждане на всички. Радвам се, че бях сред вас, макар и виртуално, и успешна конференция. Надявам се, се видим и на живо някой ден. Довиждане. До година. До година, да. Добре, чао, чао на всички.